Трима лагеристи бяха поставени в така наречения кръг на смъртта. Това значеше, че тези лагерници ще бъдат ликвидирани. Това е един бял кръг и те застават в него и на въпроса, когато се правеше проверката, не си спомням точно кой беше, Газдов или Горанов, защо са в този кръг, те отговориха. Защото ще бъдем ликвидирани, гражданино началник. Технологията на ликвидирането не ми е точно ясна. Горното продиктувах лично, прочетох и точно е записано. За верността му се подписвам. Разпитът приключи в 11 часа. Разпитан Михов.